Марче, къде е отварачката? Дека ти отварачката? Откакто вече не съм свободно мислеща дама, си я оставям вкъщи. Винаги въпросите са различни, отговор винаги един и същ. Да, оставила съм си я вкъщи, защото само мъжа ми отварям вече. Искам да питам, вкъщи къде я държиш? Дека я държиш вкъщи? Според зависи каква програма ще изнасям на мъжа ми тая вечер. Ако е еротична, я слагам някъде така. Зависи от настроение. И един последен въпрос. Мъжът ти привързан ли към отварачката? Със сигурност повече към отварачката, отколкото към това, дето отварям с нея. Добре, как му отваряш бира на мъжа ти? Разкажи ми. Оставям го на богатото въображение на ръководството горе, защото ако им отворя всички истини, няма да съм им толкова интересна. Според мен е бавно, сладко и продължително, според мен се отваря една бира. Бързо, за да преминаваме към истинската част на нещата. Елате! Аплодисменти за Мария! Мариче, ще ми отвориш и по една биричка. Коце, като си имах предвид вече семейния ми статут, ги отварям само на мъжа ми. Ще трябва да викнеш Райнето. Райнето, на това нещо, дами и господа, отвори една биричка.